съдействие днес сме тук и ще ви представим един информационен ден, посветен на Натура 2000 и възможностите за кандидатстване в новия програмен период. Нашият лектор специален ще бъде доктор Светла Далапчиева, която е и един от първите специалисти, работили по Натура 2000 в България. Фактически, когато Натура 2000 е съгласувана в България, това е специалиста в първите 2 години, който е работил на специално птици към Българската академия на науките. Първо ще ви представя кои сме ние и програмата на събитието, разбира се. Програмата ще ви кажа накратко какво е Натура 2000, възможности и проблеми. И малко по-надолу ще ви представим по-интересни видове птици, които можете да видите в областите в Натура 2000, които са около района на Бургас, езерата и Странджа. Също така и нещо, което е развито от нашата организация. Това е една веб платформа, чрез която вие можете да идентифицирате видовете на животни и птици, за да можете да знаете какво да използвате след това във вашите проекти. И едно кратко информационно филмче за Натура 2000 сме ви приготвили, което не знаете дали ще стигнем до него, но ще видим как ще се развие срещата. Първо за нашето сдружение. Казваме се Сдружение за опазване една природа и сме още в началото на съществуването си. Създадохме на организацията наскоро, преди няколко месеца, и тя е регистрирана като сдружение с нестопанска цел в обществена полза. Това, което целим, е да си съдействаме с държавни и международни структури точно за опазването на природата и културата. Първо на регионално ниво и второ, може би, директно на международно, тъй като в момента тенденцията да се транзитира директно от регионалното към международното, а не толкова да минаваме отново на национално, тъй като истината е, че примерно акта Натура 2000 не се фокусира на национално ниво, а директно на европейско. Така че надявам се да ви е интересно това, което сега ще ви представи на госпожа Светла Далапчиева. Здравейте! Тъй като всички вие работите с Натура 2000, с различни агромерки, аз надали мога там нещо да ви изненадам и повече да ви кажа. Ще ви разкажа малко за това как е възникнало и всъщност защо въобще възниква Натура 2000, тъй като знаете, че това е една доста спорна тема. Имаше много за и много против. И тъй като бях един от първите хора в България, които по една стечение на обстоятелствата започнахме да работим на тази Натура 2000, така знам малко повече от тези причини, защо е възникнала. Всъщност, за Натура 2000 започва да се говори още през 1997 година, защото тогава на една среща най-големите държави в Европейския съюз решават да се обединят и да работят за едно устойчиво развитие на Европа, може би като противопоставяне на другите големи сили. Те си поставят няколко цели, за да постигнат това устойчиво развитие. Те са ги нарекли стълбове на своята стратегия. И един от тези стълбове е точно биоразнообразието, опазването на видовете, на биоразнообразието, на природните ресурси, защото те отчитат една голяма загуба, особено в Западна Европа, на биоразнообразието и едно голямо преизползване на природните ресурси, което означава, че в много близко бъдеще те могат да се окажат без тези ресурси. Така че те решават да направят тази Натура 2000, която да бъде една общо европейска мрежа, в която да се обединят хабитатите, местообитанията на няколко
вида, които те определят като ключови. Това са видове не само птици, това са видове както растения, насекоми, т.е. безгръбначни и различни гръбначни птици, бозайници, лечуги, земноводни и риби. И всъщност основната цел на тази общоевропейска мрежа е точно чрез тези защитени територии или зони, които да се създадат едни специални научни критерии, изцяло само научни да бъдат в началото, без да се отчитат други критерии, примерно общо човешки, икономически, и тези защитени зони да бъдат свързани чрез биокоридори, т.е. да се осигури преминаването на видовете, обмена на генетичния обмен между различните защитени зони и по този начин те дългосрочно да осигурят оцеляването на най-ценните и застрашените видове в Европа. Как ще стане това? За тази цел те създават две директиви. Директива 92, това е така наречената директива за хабитатите. Определят на общо европейско ниво кои са застрашените видове животни и растения и също така различни екосистеми, различни местообитания. Например, крайбрежните екосистеми са такива редки, заплатени територии, различни континентални храсти, те се накръщават, има си специалисти, които са работили, те са направили един такъв списък. Другата директива е директива, преди беше 74, с 2009 година имаше допълнение, затова сега в момента е изменена директива 2009, затова това е директивата за птиците. В тази директива са създадени един списък от 200 вида, малко по-малко от 200 вида птици, които те определят, че са значими за Европейския съюз. В тези списъци влизат не само птици, които гнездат, но и също така птици, които се струпват по време на миграция или зимуване на големи територии, т.е. правят големи концентрации. Така, общо с тези две директиви стават обект на защита с 140 местообитания, хабитати и значи тук е малко спорен въпрос, тъй като в първия вариант на директивата за птиците бяха с 600 вида, в момента вече са близо 800 видовете с това допълнение. Но да го кажем, средно едно 6-700 вида растения и животни. Това Европа го решава, освен това го поставя и като критерий за постъпване. Значи всяка държава в Европейския съюз е задължена да изгради Натура 2000 мрежата. Освен това, за всяка новопостъпила членка, това е едно от условията, които трябва да изпълни, за да бъде приета в Европейския съюз. И какво се случва в България? В България работата по Натура 2000 започва през 2002 година. Тогава се създава и се приема Закона за биологичното разнообразие, където списъците и нещата, които са разписани в двете директиви, се обединяват. Така че, ако някой се интересува от кои са тези, няма смисъл да ви занимавам с 800 вида растения и животни. Който се интересува, може да ги види в приложение 1 и приложение 2 на Закона за биологичното разнообразие. След като този закон започва да действа и съответните разпоредби към него, през 2000, значи това се случва през 2002, през 2003 година започват вече теренните работи. Казах ви преди малко, че самото създаване на първите зони, определянето ставаше по чисто научни критерии, затова тази теренна работа през първите 2 години беше възложена на Българската академия на науките, където специалисти, общо взето всичките изявени специалисти бяха привлечени за работа. Беше им възложено конкретни територии, които бяха очертани в филмчето. Това е по-подробно казано, затова няма сега да се повтарям и да се спирам на него. От предишни изследвания като Корина, от други проекти бяха набелязани горе-долу кои са интересните зони в България и хората бяха пратени там да установят точно тези конкретни видове от списъците, има ли ги, няма ли ги, в каква численост, в каква плътност са. Защото ясно ви е, че не може да защитиме всичко, което навсякъде, където се среща, а трябва да се намерят тези места, където тези популации на застрашените видове са с добра устойчивост, с добра плътност и да се защитят точно тези запазените местообитания. Тук има един доста любопитен факт. Всяка държава няма процент
по директивите, който трябва да защити, т.е. да покрива територията, защитените територии да покриват определен процент от този на държавата. Всичко зависи от това колко е запазена природата. Най-богатата на биоразнообразие държава в Европа е Испания. Втората по богатство е България. Може да си представите на нашата малка територия, ние сме втори по богатство на местообитание, разнообразие и на запазени популации на застрашени видове в Европа. И тук има един много интересен прецедент. Тъй като тези директиви са писани от западняците, видове, които в Западна Европа са редки, а при нас ги има буквално на всеки храст, също са в тези списъци. И ние също заради те влизат в тези защитени територии. Нали, на нас това ни звучи много смешно, защото буквално едва ли не гугутката трябва да си я защитим и да направим натура зона за нея. Но от друга страна ние може да се възползваме, защото точно за тая гугутка, която има навсякъде, има евросубсидии, нали, за да бъде защитавана и съответно нейната натура зона да бъде управлявана. Така че си има и плюсови и минуси. След приключване на теренните работи, през 2007 година вече беше изготвен един предварителен списък, който съдържаше 114 защитени зони за дивите птици. Впоследствие бяха допълнени. И днеска вече този списък, който е внесен в Европейския съюз, одобрен е и тези защитени зони вече повечето са с направени граници, обнародвани, приети, абсолютно вече действащи. 118 за дивите птици, 231 защитени зони за природните местообитания. Това е положението в България. А през 2011 година, отново по настояване на Европейската комисия, тъй като се оказа, че сме пропуснали морските си зони, и те са много малко, и така бяхме накарани в кавички или да ги разширим, или да направим изцяло нови 3 зони. Абсолютно е невъзможно в рамките на една презентация да се изчерпва цялата натрупана. Виждате за колко години работа става въпрос. И дори картите, които с границите, с новите територии непрекъснато се менят, няма как да ви представим всичко за един ден. Това е информационният сайт на Министерството на околната среда и водите, където всеки, ако има някаква информация, която го интересува, може да влезе и да провери. Включително може да провери имота му дали попада в границите на някоя защитена територия и на коя защитена територия попада. Ако иска от тази информационна система също така може да намери тези стандартни формуляри, които се попълваха на времето от теренната работа. В тези стандартни формуляри има списъците на местообитанията и на видовете, които се срещат в вашата защитена зона, която ви интересува. Така че това е един информационен сайт, откъдето вие може да черпите каквато информация ви трябва. Сега. Разбрахме защо я направихме Натура 2000, разбрахме горе-долу как е ставала работата на терена в последствие. Сега, какви са възможностите и проблемите? На времето много се шумеше по Натура 2000, ще ни вземат земята, ще ни забранят да обработваме, ще ни забранят каквото и да е да правим. Това се прави в защитените територии на България, но имам предвид резерватите. В един резерват наистина е забранено вътре да се извършват човешки дейности или ако е позволено, те са много ограничени. С защитените зони по Натура 2000 положението е съвсем различно. Първо, вие си запазвате собствеността върху тези зони. Тя си остава ваша, частна и в заповедите, с които са обявени защитените зони, са написани всъщност за тази конкретна зона какви са ограниченията. Значи, ако тя е гора, там ви забраняват да изсечете гората и да направите ливада. Ако е, примерно, някакво блато, ви се забранява да го пресушите и да го направите гора. В смисъл, общо взето, забраните касаят увреждането на местообитанията и безпокойството на птиците. Тоест, забраняват се такива груби проекти, които влизат и тотално променят ландшафта. Нали? Примера с Сиракли, знаете. Нали? Те искат на плаж да построят хотели. Такива сблъсъци се забраняват. Освен това, по принцип, цялата Натура 2000 е насочена към рестрикция на масовия туризъм. Те искат друг вид туризъм да въведат в тези защитени зони. Тук съм изброила най-общо забраните в Натура зоните. Не се допуска замърсяване,
Не се допуска влошаване на местообитанията и увреждането им, безпокойство на птиците и на другите животни. Всяка защитена зона трябва да има план за управление, в който се казва какво може и какво не може да се върши. За съжаление, много малко от зоните все още имат приети планове за управление, но по принцип това е документа, в който вие трябва да се съобразявате и да ви казва какво може и какво не може. И другото ми интересно нещо е, че дори извън защитените зони, в околните земи и територии също има някакъв такъв режим на ползване, т.е. не може около Атанасовското езеро всичко да стане гора от хотели и птиците да не могат да стигнат до водната площ. Такъв най-груб пример. Значи, проблеми много, забрани много, ми дайте да видим сега какви са и все пак позволените работи. Всички дейности, които не увреждат Натура 2000, не са забранени. Тоест, ако вашата земя е едно пасище, никой няма да ви забрани това пасище да си го използвате. Тоест, вие да продължите да отглеждате животни, те да ги пасят, да се поддържа това местообитание. Дори ако пасището ви е запуснато и последните години не е използвано, има възможност чрез еврофондове и субсидии те да ви помогнат, да ви дадат пари, за да може да вие да го доведете в състоянието, което е благоприятно за животните и за птиците. Тоест да си купите примерно овце, за да може те да пасат. И това е нещо, което в много райони се възползват хората в момента. Най-лесното, което правят, е гледат коне. Заграждат една огромна територия, цялата обрасва в храсти, с един електропастир, пускат вътре едно стадо коне, взимат си субсидията, конете си пасат, нито ги доят, нито някой кой знае какви грижи полагат. Сега всеки сам си взима решение, но това е един от вариантите. Значи всякакви такива дейности, същото и ако имате гора, също не ви е забранено вътре да сечете. Просто сечите трябва да не е някаква масова сеч, всичко да отиде, да се оставят единични стари дървета, да се остават единични паднали от себе си дървета. Просто да бъде всичко направено разумно. Така, някои от тези дейности се стимулират. И аз ви казах единия пример, това е пашата. Значи, вие може да си купите животни, да си ги пасете, в същото време те създават едно благоприятно местообитание за костенурките и за лалугера. Лалугера обича, ниска тревичка, остават отстрани синора. Косенето на ливадите. Създаваме благоприятни условия за ливадния дърдавец, също един вид от този списък. Другото, което е също като плюс, че докато създаваме благоприятните местообитания за ливадния дърдавец, който е световно застрашен вид, в същото време едни ловни обекти обитават абсолютно същите местообитания като ливадния дърдавец, това са яребицата и пъдъка. Тоест един път ние защитаваме световно застрашения вид, за който също има много възможности за финансиране, защото е световно застрашен вид. Взимаме пари, защото си косиме ливадата. И освен това, ако сте ловец, след това може да си ловувате върху ярбиците и пъдъците, които са се завъдили във вашата ливада. Може да се правят малки овощни градини, които също са благоприятни за различни видове птици. Така че Натура 2000 не е съвсем лоша, дава доста възможности. И това е нещата, които ще се случват през новия програмен период. Сега малко ще се сменим. Аз ще ви дам няколко насоки. Това, което може да кандидатствате през новия програмен период. Той още не е отворен в тези мерки, които тук виждате. Някои може и сега да отворят. Първата е приоритетна ос 3 на новата околна среда 2014-2020, която между другото на 20 май е минала финалното четене в Министерски съвет и се очаква до месец да премине и Европейската комисия, така че очаква се отваряне някъде лятото. Тази приоритетна ос 3 е точно биоразнообразие и това, което виждате тук, голямото заглавие е изписано, фактически е възстановяването и укрепването на мрежата Натура 2000. Това, което Светла ви каза, ще се наблегне естествено най-много на биоразнообразието, подкрепата на видовете. Следващото, което може да кандидатствате, е
трансграничното България-Турция също се очаква да премине, в момента е публичното обсъждане върви от 14 май, някъде до около 20-21 и се очаква също юли месец да отвори. Две са осите в момента, които знаем и са предвидени. Едната е околна среда, точно говорим отново за Натура 2000, опазване на биоразнообразието, както и за почистване на речни корита, общо взето всичко, което касае на самия парк Странджа най-вероятно, в смисъл земите, които са вътре. Другата ос е устойчив туризъм. След малко ще говоря точно за възможностите на Натура 2000 към екотуризма. Мисля, че там също е много подходяща област за проекти, точно насочени към това, което говорим в момента. И ще спомена тук мярка 10 агроекология и климат от програмата за развитие на селските райони за период 2014-2020. Мисля, че тук има хора, които много добре познават в детайли тази мярка. Наредбата вече е минала, мисля, че наредба 7 се наричаше. Така че има резон за проекти, на които касаят Натура 2000 и предполагам, че няма да е само този програмен период, който ще касае, а ще е всеки следващ, тъй като това е едно от основните желания на Европейския съюз да първо касае устойчиво развитие на всичко това, което е тук Натура 2000, то е запазване на въздуха, почвите, местообитанията в този случай и самите видове. Така че няма къде да мърдаме, трябва да работим по Натура 2000. За агромерките трудно ние можем нещо много ново и различно да ви кажем, тъй като вие така не че работите по тях и ги познавате много добре. На нас това, което ни се иска е да ви представим една друга възможност, която ми се струва, че в тези райони вие подценявате. Става въпрос за различните видове екотуризъм, селски туризъм и културен туризъм. Това е нещо, на което Европа много държи. Това е нещо, на което хората от Западна Европа много харесват и са много склонни да правят. А ние тук не се възползваме от даденостите си, които имаме. Аз ви казах, че по биоразнообразие сме на второ място в Европа. По отношение на птиците и така наречения birdwatching туризъм или простото наблюдение на птици, има много неща, с които изпреварваме дори Испания. И тъй като този екотуризъм така или иначе се подпомага и финансира от еврофондовете в защитени зони от Натура 2000, ние искаме просто да ви дадем една идея. Наблюдение на птици, така наречения birdwatching. Това е изключително популярно занимание за хората от Западна Европа. Има цели нации, англичани, дъчани, холандци, които са го превърнали в нещо като култ. Там тези хора са склонни да попътуват хиляди километри и да дадат маса пари, за да видят една единствена птица. Защото тази птица е рядка, защото я няма при тях и защото им фигурира в списъка с невидяните птици. И това не ви го казвам просто така, това го казвам, защото съм го изпитала на собствения си гръб. И това са хора, които пристигат и ме молят и ми казват, моля ти се, заведи ме да видя някаква птица, която при нас има буквално на всеки километър. Какво му е хубавото на този birdwatching туризъм? Хубавото му е, че той е целогодишен. Птици, които западняците търсят и искат да видят, се срещат в България целогодишно. Зимата са гъските, големите стръквания на водоплаващите птици, кадроглавия пеликан, пролет и есен емиграцията на щъркелите, на различни видове грабливи птици. През продължителен период са много от видовете, които гнездят и то особено в тази част на България. В югоизточна България има една такава интересна
особеност. Много от птиците са азиатски видове, които проникват през Турция в Европа и минават точно през България. И те не са стигнали много напред за вземането на Европа, така че примерно в една централна или западна Европа те са изключително редки. Затова си в списъците на Натура 2000, въпреки че при нас ги няма. И въпросната пегутка, за която ви говорих преди малко, това е като една странична тема, но това е единственият вид гръбначно животно, описано за науката от България. Тук в България е видяна за първ път и описана за науката. Така че имаме много възможности. В България могат да се наблюдават 430 вида птици. Това е огромно, повярвайте ми. Това е над 70% от всички видове птици, които се срещат в Европа. Дължи се на много неща. Една от причините е тази, която ви казах преди малко, чисто географското ни положение. Другата причина е, че се намираме на втория по големина период миграционен път на птиците в Европа вия Понтика. Това всички сме го чували. През Испания минава първия по големина. Сега и до ден днешни ние орнитолозите спориме кой е първи, кой е втори. Всеки държи неговия да е най-големия. Но независимо от това дали е първи, дали е втори, има различия в птиците, които летят по нашия миграционен път. И това ни прави редки и уникални. Да, вярно, през Западна Европа, примерно, минават страшно много по този път. През Испания белоглави лешояри на миграция. Да, обаче през нас минават 220 хиляди щърки или наесен. 220 хиляди. И те прилитат в рамките на 10 на 15 дена, като ние знаем точно периода, в който над Бургас минават едва от 20, 30, 50 хиляди щърки. Вярвайте ми, това в света няма къде да се види, освен в България. И тези хора са склонни да дойдат и да платят само и само за да ги видят тези щърки. За да не ви говоря празни приказки, ще ви кажа, че цената на един едноседмичен birdwatching тур в България един англичанин плаща 1500 лири, за да го води някой и той да ходи да гледа птици. Вече има доста така установени маршрути. Хубавото, което също нас не засяга тук е, че най-добрите места за гледане на птици в България са Черноморското крайбрежие и до Южното и източните Родопи. Тоест, те като пристигнат на летище в Бургас, ги взимат, водят ги тук, около Бургас, или ги взимат и тръгват на север, отиват до Ранкулак и Шарва, връщат се, обикалят около Бургас, Странджа, Ропотамо, Бургаските езера, след което през Странджа тръгват и отиват в източната Родопи. Това, повярвайте ми, е много благоприятно за вас. Намираме се точно на пътя. Избрала съм 4 вида, за да ви дам примери с какво може да се възползвате. Това е белия щъркел. Всички го познавате, знаете колко обикновен за нас. Аз ви казах за тези огромни етапи по време на миграция, но сега ще ви дам и един друг пример. За едно село, нарича се село Белозем, намира се в централна България. В това село по една особеност, преди около 15-20 години, все още имало запазени щъркелови гнезда върху дървета. Стари дървета и върху комините и покривите на къщите в центъра на селото. Става въпрос за едно 20-30 гнезда. И наистина е много интересно, защото на старите дървета, те са вековни дървета, на всяко дърво има по 3-4 гнезда. Значи това нещо няма къде да се види в Европа. Ще ви дам друг пример. Въпросните дъчани, които са луди на тема birdwatching и дават луди пари, за да дойдат да ги гледат, в Дания нямат щъркели. Имат една единствена двойка, която преди 10 години едни дъчани, които ми бяха на гости, казали, че за съжаление едната птица от двойката е умряла, така че те имаха само един щъркел. И тези хора са готови да дойдат всяка година да пътуват и в това село да дойдат да ги наблюдават тези гнездящи щъркели. Хората от селото са се възползвали, то на мах. Има фестивал на белия щъркел, има панаир на белия щъркел, има няколко проекта, с които си укрепиха дърветата, защото те буквално вече не издържаха. Имате и много такива възможности да развиете екотуризъм. Достатъчно да направите някакво информационно място, където те да могат да спрат, оттам да гледат гнездото или нещо от този сорт. Повярвайте ми, трудно в Западна Европа ще намерят откъде да видят от някоя къща от двора и гнезда. А в нас и особено в Западна Странджа, в Сакар, гнездата са буквално в края на селото. Знам го, защото всяка пролет ходим да ги обикаляме. Спираш на края на селото или от бъйра и го поглеждаш и гнездото е там и птицата е там. В последните години и морския орел се завъди и той е много интересен.
И това дава възможност за една много добра такава информационна система да се развие и читалището да прави конкурси за децата. Сега, минаваме на един вид, който може би не го знаете. Това е сирийския пъстър калмач. Западняците са луди по него, защото в Западна Европа го няма. Азиатски вид прониква в Европа през България, стигнала до към Балканския полуостров. При нас го има буквално във всяка градина. В морската градина, тук оня ден се разходих, до средата на морската градина, от гъбката до средата бяха 5 двойките. Последния път, като се прибирахме през Странджа, сега не знам как се казва едно село, има на център един паметник и едно гнездо отгоре. Вие сигурно се сещате кое е това село. Не е в Акия, но той, докато мъжа ми снимаше от колата гнездото върху паметника, на дървото на улицата се оказа, че има дупка на сирийски път. Това е на централния път, по който се минава. Значи, една къща селска по пътя между източното Черноморие и източните Родопи, в която в двора имаха лопато дърво и в двора гнезди този сирийски калвач, и я направи за къща за гости, спокойно тези гости могат на пътя да преспиват в двора и от прозореца да си гледат този калвач. Вярвайте ми, това е птицата, която фигурира в списъка на всеки бъртоловчък, който дойде в България и иска да я види. И го водят, специално знаят местата, нали, тези туроператорите, и го водят, защото знаят, че в това дърво му е дупката. Един друг вид, нарича се полубеловрата мухоловка. Избрала съм нарочно различни видове, за да видите, че от тези 430 вида не е задължително да е кръглива птица или да е нещо огромно. Малките птици също са много на почет. Тази беловрата мухоловка я водят средиземноморски вид, но тя няма нищо общо с Средиземноморието, което разбираме ние там, Испания, Италия, нали, Ривиера и така нататък. Тя е Кавказ, Марокко, Алжир и така нататък. И в България има над 3000 двойки. Гнезди в широколистни гори, обича лонгозни гори, хралопати дървета, градини и много обожава да загнездява в къщички за гнездене на птиците изкуствени. Също е вид, който западняците се избиват да го гледат. Тук при нас любимите места за водене са лодките на Ропотамо пристана, защото там в едно от дърветата има дупка, и другото е моста на Велека, защото и там има едно сухо дърво с дупка. И просто те се знаят, хората си ги научили, отиват, спират го до дървото, западняците излизат, аха-оха, отмятат от списъка вида и продължават за следващия. За това ви говоря. Така че всеки може това да го постигне в двора си. Сега вие ще ми кажете, трябва да занимавате ме с глупости, аз откъде да знам в двора ми какво има, става ли, не става ли. И това е следващото, което ние ви предлагаме, тъй като не всеки може да е орнитолог и да знае. Това е един сайт, в който ако вие снимате, дори с телефона си някоя птица и я вкарате вътре в сайта, там има специалисти, които веднага ще ви напишат името на тази птица и каква е и какво е. Вече може, нали, вие да се възползвате. И Радовеста ще ви обясни по-подробно за този сайт, тъй като те са го разработвали с Колин. Да, на двамата. Това е Колин там. Това е всъщност и на председателят на дружеството Една природа. И този сайт, който той е разработил, това е една веб платформа, нарича се natureidentify.com. Тя всъщност е за целия свят, не е точно за нас. Но през нея точно смятаме да я разработим покрай сдружението. На всеки може да си разпознае вида, независимо дали е птица, животно, растение, каквото желаете, с една снимка. Няма значение дали снимате с професионален на фотоапарат или с собствения си телефон. Правите снимката и я слагате в сайта. Това е сайта, фактически така се изписва в Google, където или директно в браузъра, горе в полето. В момента сайта се нуждае първо от регистрация, която се прави доста бързо. Ето тук натискате
регистър или логин. Скоро ще има и българска версия на сайта, тъй като в момента го доразработваме. А също така ще ви дадем възможност да влезете вътре и с друг свой акаунт, примерно директно с Facebook или каквото общо взето имате, за да можете по възможно най-бързия начин вие да си качите снимката и да получите обратен отговор какъв е вида, който вие имате, за да знаете след това дали той може да ви свърши работа в проектите си или въобще в дейността си. В момента има около колко вида качени? Около 200 вида. Това ние сме съвсем в началото и няма значение какво качвате. Смисъл, че не е нужно да е рядко, може да е нещо съвсем обикновено, но по този начин ние ще натрупаме една база, която след това вие можете и да използвате като критерии. Примерно не сте успели да снимате животното или птицата, но се сещате как е изглеждало. Примерно било е бяло с черно, колко голямо, горе-долу имате идея. И по тези критерии след това вие ще можете да ги селектирате и ще ви даде няколко възможности на животното с снимки, които след това е по-лесно да разпознаете. Така че на всичко, което ви казахме за Натура 2000, надяваме се и този тул, така наречен веб платформа, да ви помогне и в по-нататъчното ви програмиране и създаване на различни ваши идеи до тяхното осъществяване. Искам нещо да допълня, което мисля, че за вас е важно. Независимо от това, че те разработват сайта, в този сайт участват много учени. В смисъл, тези хора, които качите снимка, ще ви определят какво е. Не са някакви случайно прибрани хора и наистина на тях може 100% да си има доверие, че правилно ще ви идентифицират. И това са точно група от тесни специалисти. Значи този, който разбира от пеперуди, той си определя пеперудите. Нали? Този, който разбира от бръмбари, си определя бръмбарите. Не, сега евентуално, може би, доста вероятно е да е кой си вид. В смисъл, че когато наистина качите снимка, ще ви се отговори точно. И тези хора те са си като сътрудници към сайта и те си влизат и веднага, когато има качена снимка по тяхната специалност, веднага реагира. Да, имаме сътрудници не само от България, имаме и от Англия, също така и от Канада, хора, които по цял свят ще си качват нещата вътре и другото, което може да се предложи в един момент е когато те знаят, че е имало наблюдение на определен вид птица или животно в примерно Бургас, да пожелаят те да дойдат тук и ние да свържем сайта към примерно различни къщи за гости, които те могат да отидат да се настанят и да го видят това нещо, което вие сте заснели във вашата територия. Благодаря ви за вниманието. Това беше нашата презентация. Сега, ако имате време и желание, може да пуснем филмчето за Натура 2000, което е около 15 минути. 20-25 минути. Той просто много подробно разказва как всъщност е направена Натура 2000 в България. Да стартираме. Да си кажа. Кажете си, дали имате време, защото те ще трябва да пътуват. Добре. Ние така или иначе филмчето смятаме всичко, че всеки може да го поиска от нас да го гледа, защото за нас е важно хората да започнат да работят по Натура 2000 и много често тя е една дума, която повечето са чували. Да, но плаши и винаги се използва в медиите като някакъв такъв негативен смисъл. Да, в действителност тя е това е много възможно да имаме много ползи от тази Натура. В смисъл, страни от това, което вече работите и с което сте свикнали, което сте оттъпкали като пътека, всъщност може през останалото време да доразвиете нещо различно допълнително. Нещо друго, защо са тъпчено само в една пътека? Не се дава да са... Ние точно заради това не искахме да засягаме агромерките, защото съм сигурна, че вие знаете повече тънкости от тази материя. Но на нас силата ни е в това да ви помогнем другите неща да разберете. Никой не ви е казал, че
Че, примерно, една мухоловка, калвач или връбче може да също да ви са ценни и да са ви от полза. Другото, което ще предложим всъщност и през организацията е, ако мислите, че имате няколко вида във вашата територия, наши специалисти, орнитолози да дойдат да видят какво имате, да ви направят един доклад, който вие след това също да използвате и при... И сега друго, което се сещам, защото си говорихме за птици. Да. Същите тези турове за птици, които се правят, хората плащат за турове за пеперуди, за водни кончета, за растения. Така че достатъчно е в градината да си засадите цветя, примерно едни цини, които привличат маса пеперуди. Това също може да е един допълнителен стимул към това вашата къща да стане къща за гости, само заради това, че имате градина с цветя. Знаете, по пътя до Девълт дълги години функционираше резерват за водни кончета, който представляваше просто една вада от страни на пътя, което беше разработена като такъв център информационен и там се водеха групи и така нататък. Имаше вада с малко разширение, вътре имаше 3 блатни ириса жълти, 2 тръстики и това беше в общи линии. Много са възможностите, просто трябва да имате желание и ние сме насреща да помагаме.